Генератиката на този мотор много ме кефи. Здравейте отново от Горна баня. Какво правя днеска? И аз не знам, слънцето залязва, а сега излизам. Това не е добре, защото е студено. Сега в момента е около 5-6 градуса, снега още се стопи. Да, и съм с кавазахито, както забелязвате. Запалил тряс, изкарах го от гаража. Даже го пуснах такова надолу по улицата, викам, сега ще бутам тука. Я ще падна акумулатор, я нещо. Само подавах ключа и бутона, и той каза бум и запали. Което е супер. И сега отивам да сменяме верига и пиньони, тъй като веригата и пиньоните на този мотор са за смяна вече. Още от миналата година, просто се не намирам време. Отиваме да ги сменим при Малин. Малин да ги смени, де. Аз няма ги сменям. Микрофона продължава да си ми е на носа, тъй като новата каска все още не ми е дошла. И все още ще я паза в тайна каква ще е тя. Тъй като, както ви казах, искам да направя един епизод за каски и за екипировка. И така, още умуваме в кой магазин да го направим този епизод. Така че ще го видите скоро. Целият мотор е прашасал, всичко е в прах. Но всичко е точно. Оха! Това моторче, мотор е супер удобен за града. Ако имате А2 категория и се чуете какъв мотор да си вземете, е, това е мотора. Има много яка генерация. И сега трябва да се науча да карам с нормални скорости, да не ги бъркам, защото като си караш моят мотор, твой мотор, обърках се вече. Като си карам моят мотор, той е с обърнати скорости, така че тук са нормални и нещата са различни. И сега часа е 5:30, 6, пак и час пик, както и сутринта, когато излизам. И пак е някакво адско задръстване. Така че си борим трафика тук. Стабилно. Веригата, която сме взели, е DIT. Но това ще видите след малко, като стигна при Малин. Ще ви подсетя. Добре, що седиш тук са? Само ще ви подсетя сега да ударите по един лайк и сабскрайб. Най-вероятно вече, когато гледате този клип, ще съм много благодарен, тъй като вече ще сме ударали 4000 сабскрайбера. Което значи доста, тъй като само преди 2 месеца бяха 3000. Благодаря ви и си пожелавам канала за новата година все така да се развива добре и бързо. Трябва и аз за моят мотор да си взема някакви такива секси огледалца, като на кавазакито. И отдолу под видеото може да ставите коментар. Искате ли да има още влогове с това кавазаки? Аз искам, то ще има, защото е много забавно и готино, особено в София и извънградско. Ще го подкарам извънградско по завои, да видим с каква скорост мога да се влиза с това кавазаки. Даже ще направя така, че... Чакайте, си затворя визиора. Ще направя така, че даже да покарам извънградско с някакви приятели. Примерно с по-големи мотори, около 1000 кубика, 600 кубика. И аз да съм с кавазакито.
да видим дали ще могат да избягат много и как ще се справят завоите. И тези предразсъдъци, които имат повечето хора и където хранят хората с малките мотори. Какъвто малък мотор, примерно къде си купил, не може да си купиш 600-ка за първи. Ми не, за какво ми е нужно, като този мотор дига 170? А кажи ми не. Така че, ако някой ви храни, че си купили малък мотор, не му обръщате внимание. Пратате го в трета гуха и така. Моторът си е много хубав и е уникален за начинаещи. И не само. И за града е много удобен, тъй като стойката му е доста по-изправена от на еленицата. Позволява по-свободно да се движите и по-бързо да маневрирате. За мен това е супер градски мотор. Нали, този и всичките аналози около този мотор. Там Kawasaki 300, R3, Honda 500 и така нататък. А пък си има и як звук. Само едно гърненце е сменено на този мотор. Тук излизат някакви автомобили. Но всичко е точно. Така, някакви колеги още има, карат тук. Нормално. Днеска е слънчице. Макар че аз днеска сутринта станах рано. Слезам в гаража, беше 1 градус. Работих там нещо по Ямахата, каквото работих 1 час. Настинах, естествено. И сега съм се надрусал с 3 фейервекса и ми е малко кофти, защото спах до преди 10 минути, да кажем. И да, сега се чувствам гадно. Нали знаете, колкото сте настинал и сте болен, и като сте спал и станете, и после ви е някакво такова, някакво зажметено, отвратително гадно. Така че ще върна малко повече внимание в карането, отколкото говоренето. Просто не съм много в кондиция днеска за влог и говорене, но искам да ви покажа. Ето къде има дупка, прямо и тази маска. Ако не беше видяла, че аз карам тук, можеше да избегна дупката наляво. Затова е хубаво. Миналия път не ви го казах в предишния клип, когато изпреварвате и карате, винаги гледайте в огледалото. И като гледате в огледалото на хората, примерно в лявото му огледало, аз ако виждам този човек, вижда ли ме, не ме ли вижда. И така съм наясно после как си предприема дадената маневра. И когато не мога да изпревара маневра, примерно ако сте с ето такъв 250 кубиков мотор, отнема повече време да заобиколите една кола, отколкото съм с ереницата. Просто е по-пъргав и реално тези неща стават по-бързичко. И затова примерно с ереницата си позволявам да съм малко по-нагал, така да кажем, отколкото с 250-ката. О, направо да ви кажа честно, малко си ми е лошичко. Но тя красната спасение няма. Сега че с мотор без кола пак си ми е лосичко. Въпросът е да свърша някаква работа. Докато мога. Само ми питам, чакате ли сезона с нетърпение? Откриването на сезона, да кажем. И да, може долу под коментар да пишете, ще ходите ли на откриване на сезона. В София ще е на 30 март, в Пловдив не знам. По принцип в София глупости. По принцип в Пловдив, мен откриването лично много повече ми харесва. Ева там момчета, не с друго, защото просто се ходи извън града, ходи се до... забравих там кой манастир беше, изключих. Но е по-яко, защото се ходи там до този манастир от центъра на Пловдив, просто е по-красиво, поне на мен повече ми харесва. И ще видим за откриването. Качко ме видите на откриването, жълтото яке. А може пък и да не хода.
не знам. Колегата с зетката. Така че ще видим за откриването, дали ще хода, дали няма хода. Но пък на вас не ви пречи, пак да ви кажа да се абонирате за канала. Отдолу под видеото ще видите едно бутонче червено, такова важно, пише абониране, subscribe. Ще се радвам, ако го цъкнете и колкото повече коментирате и лайквате, както виждате, отговарям на доста голяма част от вас. И ще се радвам лятото да покараме заедно с повечето от вас, които имат мотори. Те, които нямат, те ще си купят и ще покараме до година. Така че лайквайте, шервайте, subscribe и ще се видим. Вече сме при Малин. Той би трябвало да е тук, както гледам. Колата, ей, пак включвам 6-та вместо първа. Ей, това е. А да, така. Паркирвам и се заемаме да правяме скоростите. Да, скоростите, глупости в говор. Веригата исках да кажа. Така, каква верига сме взели? Сега ще ви покажа, само да си махна ръкавичките. Франицата за фототехниката, носим верига и пиньони JT Sprockets. Ето ги и DIT. Кавзакито вече е на работната маса. Е, това е веригата JT Sprockets. Малин ще я смени и това е. Няма нищо лошо в сменянето на веригата. Просто с един специален уред се разнитва старата верига и после същия уред се занитва новата верига. Пиньонът си на някакво болта. Некой знае каква философия. Така че не мисля държа да ви го снимам как става, но ще пусна най-вероятно един таймлапс на това нещо. Да видите как се случва и така. Това е. Генерацията на този мотор много ме кефи. Ето го сай да искам, няма откъде да мина. Много ме кефи как припуква. Страхотно е. Та така, покарах и днеска. На моят мотор му правя някакви там работи. Ще разберете, ще видите в следващия епизод направо. Аз се прибирам към къщи. Оставам ви и не забравяйте да се абонирате, да лайкнете и евентуално да шернете. Правете каквото искате. Peace! Айде, чао момчета и момичета. Bye-bye и до следващия влог.